23 жени са убити в резултат на домашно насилие от началото на годината в България. Тъй като причината за смъртта не винаги се изяснява, е възможно цифрата да е доста по-голяма. Обичайно насилниците са настоящи или бивши партньори. Аз съм Елена Димитрова Ангелова, психотерапевт, и искам да обърна внимание на онези случаи, в които близостта се превръща в заплаха. Насилието има много лица – физическо, емоционално, психологическо, икономическо, сексуално, вербално, дори дигитално. Обичайно започва незабелязано. Първо идва контрола. Къде си? С кого си? После изолацията, критиките, страхът. Постепенно границите се изместват и накрая често следва ударът. Всички форми на насилие имат един общ корен – желанието за власт и контрол. Не гняв, не ревност, не любов, контрол. Когато психологическото насилие се превръща в ежедневие, физическото е следващата стъпка. Затова е толкова важно да разпознаваме първите сигнали. Да не си казваме така е във всички връзки или той просто има труден характер. Насилието не е характер. То е злоупотреба с власт и с близост. Не давай втори шанс на насилника. Не чакай той да се опомни и промени. Потърси помощ и си тръгни. Още днес. Помни, ако боли, това не е любов.